И днеска ходих да си плащам тока и струваше 60 лева. За пръв път от месеци тока ми е под 80. Толкова се радвах. Значи, жената не беше виждала човек да се радва така. Имам чувство, че тя за първ път видя какво значи щастие. Очите ми светнаха, разбирате ли, защото аз плащам по 80 лева, 90 лева ток. Аз живея сам. Имам климатици, но почти не ги пускам. И този месец пусках няколко климатици, защото беше много студено. И аз очаквам да отида и тя да ми изтупа някаква сметка 200 лева, разбираш, защото дори на месеците, в които не съм пускал климатици, пак е било 80 лева сметка. И то месец, като съм пускал климатик, очаквам да е някакво 200, разбираш, аз да не мога ги плата и трябва да се моля да тегля някакъв бърз кредит, за да мога го плата. Обаче, тя казва, че е 60 лева, при което аз викам, моля. И тя вика, да бе 60 лева, и аз викам, моля, яко. И платих 60 лева, нали, някакво. Обаче аз вече се чувствам ларш. В смисъл, аз съм платил сметките за тока и са ми останали 10 лева в излишък. Направо се чувствах като цар, разбираш ли. И викам, бе така и така, сме седнали да говорим за сметки. Я ми извади сметката за водата. И тя трябва да вади сметката за водата. Аз не съм плащал вода от август месец. Януари сме. И тя вади сметката за водата и познай. Нямам сметка за вода. Не знам къде е тази. Тя каза, нямаш нито една сметка за вода. И викам, как такава жена? И тя вика, ми нямаш. Викам, мале, газ, някой ми плаща водата. Предполагам, че просто ми дал грешен клиентски номер. В смисъл, хазяйна ми е дал някакъв клиентски номер и го объркал. Обаче нямам сметка за вода. Чат, аз съм се нанесъл август месец в тази квартира и още не съм плащал вода.